Здравейте, на 2 юли, четвъртък. Това е вашата дневна прогноза за всички зодиакални знаци, за да разберем с помощта на картите какво да очакваме през днешния ден, като събития, като енергия и евентуално като съвет и каква ще бъде общата енергия на деня. Общата енергия на деня е четворка копия при Артуровото Таро, или четворка жезли, някаква среща, любовна среща, разбирателство или пък празнуване на годишнини. Примерно, може би някой от вас днес ще празнуват някаква годишнина от сватба, от годеж или от приятелство, дори бих казала, някакъв празник, повод за празненство, за събиране на много хора. Много хора ще отпразнуват някакво важно събитие през деня. И започваме с овните, какво да очаквате през днешния 2 юли. Деветка чаши, картата на изобилието и на сбъднатите мечти, картата на многото възможности. През днешния ден на много от овните ще се чувстват презадоволени и в финансов, и в емоционален план, макар че тук тази карта бих казала, че понякога в любовен план показва егоизъм. Когато гледаш собственото си щастие и ти да си най-добре, но пък ще имате много възможности, от които не бих казала да избирате, но просто ще се чувствате наистина щастливи и удовлетворени от деня. Но и отшелникът, сякаш сте сами. Две деветки тук изтеглих. Да, и падна четвъртата копия. Сега ще я. Но много от овните хем се, може би сте обградени от много неща около себе си, но в един момент може през деня да се почувствате самотни, да решите да търсите някакви отговори или пък да решите да се осамотите. Отчелникът по принцип това е карта на това да се отдръпнеш от суетата, да се отдръпнеш от околните и да си търсиш своята истина, своята светлинка в тунела. Но смятам, че много овни сте задоволени, но и в същото време може би някои от вас или избират да бъдат сами, или пък се чувствате самотни. Телците са в енергията на страшния съд, освобождение. Някакъв катарзис ще се случи през деня. Ще се освободите, може би, от стари душевни рани, от стари спомени или пък нещо ще напомни за себе си. Но вижте душата как излиза от тялото на това момиче. Смятам, че ще дойде някакво освобождение за вас. И да видим какво ще бъде то. Да, определено тук идва някакъв край на някакъв цикъл, на някакъв етап от живота ви. Изключително важен ден за телците. Може би няма да го усетите като реално събитие, но просто вие вътрешно ще усещате, че вече идва нещо ново към вас, някаква нова енергия, която в момента вие сте в завършителен етап. И ще се изчистите, ще се освободите от нещо, което вече няма как да ви удовлетворява. Близнаците, между другото, вижте, двете карти как те са еднакви. Близнаците ще празнуват и ще бъдат в синхрон с общата карта на деня, така че за близнаците или ще се съберете с приятели, или просто ще се срещнете и ще отпразнувате, ще имате някакъв повод за празник. Ще ви се танцува, ще искате да се радвате, ще искате най-накрая и вие да си отпуснете душата.
но може би някакъв празник или повод за отпразнуване на нещо. И приятна среща, много приятна комуникация, пажат на чаще или от млад човек някаква радостна вест ще получите, или просто някой ще ви покани на питие, или просто ще отпразнувате нещо. Някаква приятна повод, приятен повод и приятна вест ще получите. Раците. Раците обаче, вие ще имате някакъв напрегнат ден, мисля, че ще усетите някаква конкуренция или в интимен, или в професионален план. Тук не сте сами, трябва да се борите или за нечие внимание, или просто да си проправите път към това да имате по-висока позиция, или пък ако се явите днес на интервю, ще трябва да преборвате много кандидати, ще имате някакви препятствия за преодоляване. Това може би е свързано с работа, защото тройка жезли, това е карта на новите възможности. Когато чакаш нещо ново да се случи, имаш вяра в себе си, разширява ти се мирогледа. Така че това тук е в, може би, в професионален план. Някаква възможност може би ще дойде при вас. Лъвовете. Лъвовете обаче днес или ще се чувствате раздвоени, или няма да искате да видите някаква истина, която се е запътила към вас, обаче вие сте си затворили очите и не искате да я видите. Или някакви негативни новини ще чуете, или другия вариант е да послушате вашата интуиция. След като тук зрението по някакъв начин има пречка да видите нещата такива каквито са, използвайте интуицията си, но като цяло виждам тук, че има някакви негативни мисли, негативна нагласа или нежелание да чуете околните, които искат да ви разкрият някаква истина. Нещо, което вие не желаете и не ви е удобно да чуете. Но и много работа, много усърдие тук се случва през деня. Ще трябва да наваксвате със сроковете. Може би много поръчки ще имате. Като цяло много работен ден и трябва да се фокусирате. Фокусирайте се върху работата и върху това да свършите в срок поръчките си. Девите. Девите отново ще сте в очакване. Нещо да се случи. Може би организирате някакво пътуване или екскурзия, но все още се чудите дали да отидете, дали да не отидете. Особено ако сте се запътили към южната ни съседка, нещата знаете, че така се усложниха и може би това ви пречи, но смятам, че някои от девите искат да пътуват, организират някакво пътуване, екскурзия, но все още се чудите какво да правите. Това може би е свързано с семейството ви по някакъв начин. Това е картата на стабилното семейство, на големите пари и възможности, на семейния бизнес, така че много от девите ще се занимават с имотни неща, с прехвърляне на дялове или пък разделяне на някакви имоти. Може би това така ще ви занимава, или пък с банки. Нещо такова ще ви занимава, деви. Везните. Везните, между другото, тази карта мисля, че ви преследва. Отново вие сте в някаква патова ситуация, от която просто нито искате да видите нещата такива каквито са, не искате да работите върху тъмните си страни, пак сте се оплели в някаква ситуация и се чувствате като в затвор и изгнаник. Просто най-накрая решете и погледнете ситуацията от друг ъгъл и поработете. Поработете върху тези негативни неща, тези негативни нагласи. Има, как да кажа, има нещо, което ви държи. Държи ви или в отношения, най-вече в отношения, които не са за вас. Като вързани сте.
Но трябва да видите реално нещата. Отново осмица меч. Определено това е много важно послание за деня. Много сте ограничени, потиснати от външни пречки. Нещо не ви дава да действате. Някаква ситуация или някакъв проблем, който вие не желаете да разрешите. Това е посланието за везните. Скорпионите. Скорпионите ще се чувстват много добре и много добре в кожата си. Ще се радвате. Може би някои от вас ще решат да отидат сред природата. Ще се радвате на добро здраве. Тези, които са болни, ще оздравеят, между другото. Това е картата на материалните блага, на подаръците, на материалното благополучие. И картата на смъртта, вашата карта. Дошло е време да сложите край на нещо. Ще усетите вътрешна трансформация. Ще усетите желание да приключите или отношения, или някаква работа, примерно. Ако не сте доволни в работата си днес, може би ще решите да приключите. Стрелците. Картата на смъртта. Ще трябва да започнете на чисто, стрелци. Идва прераждането. Смъртта тук е карта на прераждането. Да се преродиш от пепелта. Да си като птица Феникс. Много силен и могъщ ден. Дори за изпълнение на желания, бих казала. Жрицата. Пазите тайна. Вие сте много, много ерудирани, но си пазите знанията за себе си. Пазите нещо за себе си. И като цяло усещам, че сте много интуитивен човек и се доверявате на вашите усещания и сънища. Много могъщ ден за изпълнение на някакви духовни практики или с цел да си изпълните желанията. Козирозите. Козирозите днес обаче сте си сложили маската на силен човек. Защото наполовина, вижте, имаме лъв и наполовина човек. Може би много от козирозите доверявате се на вашите инстинкти, но и не бъдете зверове. Някак си много сте първични, може би. Но тук имаме и ягънце. Внимавайте да не станете жертва на някой, който е лицемерен. Може би има човек, който се представя за такъв, какъвто не е. Да видим. Много силна страст. Козирози, днес имате целия потенциал да осъществите някакви свои желания, но и много силна сексуална енергия усещам по тези карти. Така че но и много огън, много огън, много нажежена обстановка през деня. Водолеите. Водолеите ще бързат на някъде, ще се занимавате с някакво пътуване, просто ще се втурнете на някъде, много ще бързате. Някой от водолеите или пък ходят на шофьорски курсове, или ще пътуват на някъде. Да видим. Да, пътуване, и то много бързо пътуване, или пък някакви новини ще дойдат към вас, водолеи. Много бърз и активен ден, много прибързан, втурващ ден. И завършваме с рибките. Картата на хармонията, на семейството, да се насладиш на това, което си създал, да се насладиш на семейството си. Днес много от рибите ще се наслаждават на децата си, на мъжа си, на жена си, на всичко, което сте създали. Може би някои от вас празнуват и годишнина. Да видим. Но в същото време, вижте, имаме картата на кризата. През днешния ден нещо, може би, ще се чувствате като куцозлиите. Не знам, има нещо, което ви притеснява, някакъв здравословен проблем или пък финансов проблем.
Някои от вас са изпаднали в някаква криза. Внимавайте с парите също така, но като цяло виждам, че в семейството нещата сякаш са добре, може би. Но тази карта тук, може би просто сте леко отчаяни. Да, това е моят поглед върху картите. Надявам се да съм ви била полезна. Пожелавам ви прекрасен ден и ще се видим в утрешната прогноза.